получих няколко изстрела в задника. Няма да визирам човека. Аз получих няколко главата, е тук. От него е, той е виновен. Да. Мога да го направим и полуавтоматик, само така. Иначе вчера беше много хубава игра, ама за какво точно още първия стрим. На първите 10 крачки ма светна тук. Да, тук боли. След това беше добре. Но още пазя спока. Благодаря. Съм идеален. Една мечка, имахме любовни преживявания. Тук в кръка малко, но така е с годините. Вчера цял ден се дебнем и никой не можа да ме оцели в главата, браче. Много съм разочарован.